Здравейте, аз съм Поли, а вие гледате предаването за екстремни хобита Актуално. Днес се намираме тук в Бургас на централния плаж, защото времето е страхотно и се провежда първото подобно състезание – кондиционна подготовка, наречено на предела. Дали ще бъдат на предела всички участници? Много ми е интересно да разберем какъв е формата на състезанието и защо са именно тук. Как са се подготвили участниците и какво ще ни демонстрират? Тепърва предстои да разберем. Нека се включим в състезанието за първи път в България на предела. Участниците вече се подготвят. Време е да разберем как ще се случва състезанието от един от главните организатори, Иво Иванов. Здравей! Може ли да ни кажеш няколко думи за самото състезание? Това е кондиционно състезание на предела. Организира се от нас и ОЗБГ с цел популяризиране на спорта. Наподобява кросфит състезанията. Общо взето правилника е опростен максимално, за да участват максимално голям брой участници. Ще бъде на 2 кръга, ще ги пускаме квалификационен кръг, първо мъже и жени. По 10 човека и от мъжете и от жените ще се класират вече за финала. Там ще обявим какви са комплексите за мъжете и за жените. Ще има музика, ще има забавления. Тук общо взето си поиграхме 2-3 месеца да го направим това нещо. Какви ще бъдат упражненията, които трябва да изпълняват състезателите? Значи първи кръг ще бъде и за мъжете и за жените еднакъв. 50 бърпита. Нали, всичко ще се обясни как трябва да се правят, има критерии, към всеки състезател ще има прикрепен съдия, ще му брои бройките, ще му засича времената. Второ упражнение ще е 100 клека и 50 коремни преси за максимално бързо време. Тоест 10 и от едните и от другите, които свършат най-бързо, ще се включат вече към втория етап на състезанието, където за жените ще бъде 10 минути максимално, 10 лицеви опори, пак 10 суинга с подувка, прескок на щанга с бърпи. За мъжете ще включва бягане, набиранки, тръстери с щанга, суингови с подувки пак и общо взето това ще е за 15 минути за мъжете за максимум кръгове. Ще се изморят всичките много, тежестите са малки, ама това пък ще компенсира повечето кръгове, които ще направят. Общо взето това така са подбрани упражненията, че ще им изкараме въздуха много сериозно. Вие изпробвали ли сте ги? Изпробвали сме ги по-гадни от тия. Общо взето това е за популяризиране на хората да видят, да не ги е страх, защото в Европа още не е чак толкова развит този тип трениране, особено пак в България. И сега да видят за какво става. Просто вече навлезе и много хора почнаха да тренират по този начин, така че до 1-2 години смятам, че ще има голям интерес към това нещо. До каква степен трябва да бъдат подготвени участниците? Ами добре, така сме го направили общо взето да може всеки да се пусне днеска. Затова сме упростили максимално упражненията и килограми и така нататък, за да може обикновените хора, които се тренират нормално, да се пуснат. Но вече за резултати това естествено трябва да си има на понятие за какво става. Просто да е тренирал известно време така и така нататък. Общо взето това днеска е с цел популяризиране на спорта, нали? Да видят хората за какво става. Просто да не се плашат, да влизат повече по залите и така нататък. Регламента на състезанието е интересен, но за какво по-точно ще следят съдиите? Виждаме много хора от екипа с баджове с надпис «Съдия». Продължаваме с разговорите си с посетителите на състезанието по кондиционна подготовка на предела. Това е Боряна Сидерова, която е съдия. Ще ни кажеш ли за какво ще следиш на състезанието? Освен, че ще следим за броя на изпълненията, който е фиксиран и трябва да бъде постигнат, ще следим и за формата на изпълнението, т.е. има определени критерии, които състезателите трябва да спазват и да се придържат към тях, дали да клекнат повече или по-малко, докъде да се изправят, докъде да им стигнат, примерно, гърдите на лицевите опори. За такива неща ние ще следим, освен, че ще им броим повторенията.
Времето също трябва да се засича с този уред. Да, точно така. В първия комплекс важно е времето, т.е. те трябва да изпълнят упражнението за максимално, в смисъл за най-кратко време, а във втория комплекс има определено време, за което най-много повторения трябва да направят. Вие като съдии ще трябва да следите един отделен състезател или може би няколко? Точно така, ние ще следим по един състезател наведнъж, защото трябва максимално добре да може да се концентрираме върху неговото изпълнение, за да не бъде никой ощетен в крайна сметка. Как ще се определят точките? Това вече организаторите ще кажат. Ние просто трябва да покажем резултатите, нали, кой какво е направил, за колко време и дали добре е изпълнил комплекса. Когато не е изпълнено добре, се санкционира, предполагам? Да, за всяко недобре изпълнено повторение има едно наказателно повторение. Съответно, състезателите трябва да се стремят да изпълняват упражненията както трябва. Всички присъстващи се събраха. Съдии, участници, организатори и зрители. Време е за откриване. На 14 май 2016 година, в този уникален ден, имаме точно на това място възможността да проведем нещо невиждано в Бургаска област. Първото си по рода кондиционно състезание. И сега, нека нашата прекрасна дама Надя. Здравейте, приятели! Преди да пожелая успех на всички участници, искам да благодаря от името на Explosive Gym, на община Бургас и по-специално на господин Живко Иванов за съдействието. Пожелавам успех и нека по-добрия спечели! На днешното състезание всички са облечени в удобни спортни екипи с подходящи за тренировка обувки. Много е важно да ти е удобно докато тренираш. А както е известно, всяка тренировка започва с загрявка. Първо организаторите правят демонстрация на правилното изпълнение на всяко едно от изброените упражнения. Част от първи кръг от надпреварата. Състезанието започва след 3, 2, 1, старт! Аплодисменти! Кондиционната тренировка е изпълнение на упражнения, съставени от типични за човешкото тяло движения, които ежедневно извършваме. Чрез съчетаване на елементи от гимнастиката, вдигане на тежести, бягане и гребане, се постига цялостната добра форма, стимулиране на мускулите, сърдечно-съдовата и нервната система. Нека окуражим нашите прекрасни дами! В момента за вас, момичета, представя 50 първица, 100 клека и 50 колевни преси. Двадесет и 25 ти си давай! В първата група Веселина Йотова се справи много добре правише и коремните преси много бързо и скоростно. Тренировки. От колко време тренираш? Кросфит от 7 месеца, а фитнес от 8 години. Личи си, много добре си подготвена. Затрудни ли те някои от упражненията? Клека може би малко забавя там, но като цяло горе-долу добре. Често ли правиш по толкова много повторения? Всеки ден тренирам по 2 часа, задължително. А повторенията наведнъж ли ги правиш толкова много или? Зависи според тренировката, както реша на момента. Някой път по 50, някой път по 100, зависи от тренировката. В зала ли тренираш или навън? В зала. А понякога случва ли ти се да тренираш навън, когато е приятно времето? Карам колело навън. Това е. Смяташ ли, че времето ти е достатъчно, за да се класираш на финала? Смятам, да. Смятам, че ще справя. Състезателите и съдите, готови ли сте? Така, състезанието започва след 3, 2, 1, старт! В
този етап наблюдаваме 50 първите 100 клека и 50 поръчни преси. Колко повторения й остават? 15. Да броим наобратно. 13. Нека да подкрепим нашите участници. Изморява се бързо. 12. Дишай. Още 11. 10. Както разбрахме, всички участници се състезават за време. Съдиите са стриктни за правилното изпълнение на всяко упражнение. Междувременно следят и времето на всеки участник. Надъхват, подкрепят и мотивират. 5. 6. 7. Додолу. 8. 9. Колко бърбита й остават? Още 3. 48. 49. Последно. Да, още едно. Последното ти е. Последното ти е. Браво, 50. Поеми въздух. Дишай. 1. Хубаво клякай. 2. Още малко. Как се чувстваш? Изморена. Личи си определено, кое те затрудни най-много? Бъркотата. Те бяха първи за теб. Да. Имаше ли значение с кое упражнение ще започнеш? Ами, със сигурност бърпото много ме изтощи. Оттам нататък всичко ми беше много по-трудно. Добре, че бърпото беше първо, защото иначе нямаше да мога пък да го издържа него накрая. Ще ни кажеш ли по колко си правила преди и това ли ти е най-големия брой направен наведнъж? Към 20. А сега трябваше да направиш малко повече? 50. Смяташ ли, че времето ти е достатъчно добро, за да се класираш на финала? Възможно е. Ще пък да не. Оптимистично съм настроен. Ти колко време отделяш за тренировки в залата? По час някъде стоя. А когато не тренираш в залата, тренираш ли навън? Вкъщи някой път, но по-рядко, защото нямам толкова време. Възможности. Повече в залата. Дамите са много нахъсани. За някой от тях това е първа надпревара. Когато се състезаваш за време, емоциите и адреналина са на лице. Важно е обаче да можеш да ги владееш и да ги обръщаш в твоя полза. Запознаваме се с Гергана, която се представи много достойно на втората група. Ще ни кажеш ли кое от упражненията те затрудни най-много? Затрудни не бих казала, най-много въздух отива при бърпицата. Особено ако не си разпределиш самите повторения да бъдат равномерни. Това е най-гадното от целия комплекс. Кое нещо играе ключова роля в подготовката за такова състезание? Кондицията. Трябва да се тренират най-различни упражнения. Както бегови, така и щанги. Кросфит по принцип е спорт, който съчетава всичко. Ти само в зала ли тренираш или ти се случва да тренираш и навън сред природата? Зимата обикновено в зала, лятото предпочитам навън. Какви неща правиш, когато си навън? Набирания, клекове, лицеви. Това е. А от колко време се занимаваш с този спорт? Да кажем от няколко години. Още първоначално в България почти никой не го познаваше. Това беше 2009 година. И така, лека по лека. Как реши да го правиш? За здраве или за удоволствие? И за двете. Или за добра визия, може би? Не, по-скоро спорта ми дава много енергия. Разтоварвам се от негативното, от всякакви лоши мисли и много ме зарежда. Какво би казала на хората, които не спортуват? Ами да започнат още днес, не да чакат утре, не да чакат понеделник. Трябва да се стартира още днес. Този вид тренировки се използват, за да имаш повече въздух и да бъдеш подготвен за всякакви спортни прояви.
втората група мъже приключват техните серии от упражнения. До мен е Дилян. Здравей, как си след серията? Ами, доста съм добре, обаче трябва да се почина. Нормално е според теб. Доволен ли си от участието си и как се справи? Кои ти бяха най-трудните? Като цяло се позабавих малко на бърпетата, като цяло другото беше лесно. Просто трябваше да вляза в време, което смятам, че постигнах. Какво време направи? Ами, все още не съм разбрал. Надявам се към 5 минути и нещо. Ти успял да наблюдаваш и другите момчета преди да започнеш. Какво смяташ? Каква е конкуренцията на днешното състезание? Доста добра. Има доста добри участници, които смятам, че може да бъдат по-добри от мен. Ти кога разбра за това състезание? Имаше ли достатъчно време да се подготвиш? Около месец. Имах достатъчно време да се подготвя. Правил ли си серията от упражненията, които имаше за цел да направиш сега? Само тази. Другите не си? Другите не съм. Значи не си съвсем подготвен за финала и се очаква да бъдеш доста изненадан. Да. Очаква се да бъда доста изненадан. При мъжете виждаме много по-сериозно изпълнение на сериите от упражненията. На какво ли се дължи това? Да ни кажеш ли как се представи състезателя? Състезателя се представи много добре, свърши първи. Е страхотно. Видяхме до момента, има ли по-добро време от неговото? Не мога да ви кажа, и там са времената, може да ги проверите. Аз колкото съм засечил, няма по-добро. Колко беше другото време на предните състезатели приблизително? На момичето беше към 7 минути. Това е достойно за уважение. Ще ни кажеш ли, правилно ли изпълняваха всички упражнения? Изпълняват. Правилно ги изпълняват. Топлината мисля, че им пречи, защото е доста топло днес. Те трябва да са подготвени за всичко. Все пак състезанието се казва на предела. Така е, така е. Прави сте. За първи път участвам на това състезание. То за първи път го има между другото Бургас. Харесва ли ти формата? Харесва ми, да. Въобще този тип тренировка ми харесва. Да, хубаво, може да опиташ. По принцип, от колко време се занимаваш с този спорт? Отскоро, от 6 месеца някъде 7. Повече ли ти допада от тренировките в зала? В зала? Да, определено. Повече. Това е по-интензивно, по-раздвижено, отваряме цялото тяло. По-интересно лично на мен ми доставя по-голямо удоволствие. Знаеш предварително какви ще бъдат условията на състезанието? Беше ли пробвал серията от упражнения? Да, знаех предварително, от 1 месец се подготвям. Повечето участници се подготвят предварително. Правил ли си серията за време, както тук? Правил съм да. В фитнеса за 7 минути ми беше най-доброто време. А тук се изненах от себе си, че 5.55. На какво се лъжи това, нямам никаква идея. Може би на адреналина, който изпитваш следствие от... Не изпитвам адреналин. Съвсем спокойно, нито има ентусиазъм, нито съм предал важност на нещата. Абсолютно нищо няма вътре, чисто и празно. Пък има много зрители. Да, сигурно ми е дало и сила това. Времето ти подсказа, че може би ще се класираш и за финали. За тях подготвен ли си? Да, мисля, че да. Не знам. Ще видим на финала. Организаторите дават наставления и помагат на участниците да се справят с първия кръг на кондиционно състезание на предела. Брадъре, контролирай с темпото. Надолу дишваш, нагоре издишваш. Контролирай темпото, защото има още върви. Дишай. Дишай. Колко? Колко му остават? Още 50, 48, 49, 50. (26), 27, 28, 29, 30, ставаш 20, 3, 4 минути и 57 секунди. 5, 6, 7, 8, 9, 10, още 10, 1, 2, 3, 4, 5. Във всяка група състезатели има един, който води темпото.
Пламен Николов свърши първи от своята група. Какво е времето на състезателя? 5 минути и 18 секунди. Как е? Много добре. Изморен ли си? Гордо. Но все пак завърши един от първите в тази група. Да. Доволен ли си от времето си? Горе-долу, може по-добре. Опитвал ли си до момента това съчетание от упражнения с толкова много повторения? Ами, тренирал съм всеки ден тренираме подобни неща, готвим се от много време. С самия комплекс сме го срещали в тренировки, правили сме го и него, да. Къде предпочиташ да тренираш? Навън като днес или в зала? Ами съчетавам ги и навън, тренираме в зала. Къде ти е по-приятно? Не мога да преценя, зависи според настроението. Има ли някакви специфични неща, които правиш, за да бъде тренировката ти по-ползотворна? Ами да, гледаме все пак от най-добрите в света. Опитваме се горе-долу да ги настигаме по темпо, по време и така нататък. От колко време се занимаваш с спорта? Ами с спорт от доста време, специално с кросфит от към година и половина. Видяхме квалификациите за мъжете и за жените. Определено си пролича колко много подготовка са вложили за това състезание. Останете с нас и след прекъсването. На предела продължава.